Здравейте, аз съм Шаро Хикс. Добре дошли в днешният епизод на Assassin's Creed Odyssey. Днес ще се лее кръв. Но преди да умрете всички до един, не забравяйте, че можете да използвате промокода PACTA3 с 3% отстъпка на Assassin's Creed Odyssey за компютърното издание. А пък ако сте на Xbox или PlayStation, може да получите вашият Omega Edition с 5% отстъпка, ако използвате промокода PACTA5. Отново съм тук. И нека започваме. Окей. Прехвърляме се колко си хиляди години назад или нямам идея. Кинг Леонадис в Спарта. О, 480 години преди Христа. Мале, колко е нацепен. Мога да му лизна плочката. Кажи ми, че аз ще бъда спартанец. Време за битка. Вадим си меча и Спарта! Минавам, like a boss, най-отпред. Spartans! Every breath that you have taken has led you to this moment. Every drop of blood, sweat and tear, all of it has led to where you stand right now! Точно така! Persians come to make slaves of us all. I have a better idea. I say we drench the gods with their blood. What say you, Spartans? Смърт за персийците. For our sons. For our daughters. For Sparta. Айде! Спарта! Мале! Започва се битка! Оу! Оу! Я не ме ритай! Я не ме ритай! Аз съм избих половината армия. Кръц, кръц, кръц! Оу! Имам кръв. И така! Ето че вече мога да се бия! Мале! Това ми е лайт атака. Имам някакъв ръш, с който направо ги унищожавам. Ръшвам те, приятел! Не знам защо обаче демиджът е направен малко нереален. Карвам по адски много. 14 000 на обикновена атака. А когато ръшна 25 000. Ох, целихаме. Естествено, това в момента е само началото на играта. После ще си имам собствен герой, който трябва да развия. За жал, за момента единствената ми защита е просто спейса, когато бягам. Иначе не мога да се предпазя, нямам щитове. Уау! Навлях му цялото си копие. И ето там виждам още един такъв главен, който трябва да умре. Ето насам! Кръц! И той е почти мъртъв. Оле-ле, тук обаче мисля, че моята армия е по-малко. Така. Готов е. Колко ще трябва да избия, бе? Тук сега ще стане нещо. Така. Това е може би персийският принц. Ще има ли едно в едно? Оле, рей, двамата паднахме. Да, ще има едно в едно. Еха. Добре. Така, локваме. С пейса се отдръпваме. Не успях да ръшна. Но нищо да е. И това ми върши работа. Така като гледам, той е много слаб. Мой рете, момче! Ела ми тука сега! Ето сега, мога да те изритам! Не! Не е сега момента! Ритам!
Когато си събера комбо, мога да изпълнявам определени действия. Само че сега мислях много тъпо. Ох. Ще умреш. Накрая си. Леле, мале. Готово. Приключи курса. Вече нямате принц. Получих achievement. This is Sparta. Найс. Уоу. Нека видим какво става тук горе обаче. Спартанците са победили. Чакай малко, бе. Това е било броня. Аз си помислих, че това са били плочките му. Но... предполагам и такива плочки има. Всичко живо е измряло. Този ще го използват за шпионин или... предполагам за нещо подобно. Oh. We are Spartans. When are we not? Spartans. That word will mean nothing when Xerxes wipes your bloodline from the face. Мале, как му го наби само? Hey. Was a day the Persians will never forget. Tomorrow. Този е зловар. The world will remember. Добре, интересува ми какво ще стане утре. Опала, опала. Ето ме и мен. Това съм аз. Малкото асасианче, което ще избие всички. Book was almost right on top of it. I've never been so lucky in my life. Okay. Oho. Are you sure we can trust this thing? I mean, the book could be just out of Victoria. Сега ще се върна във времето, предполагам. Тук технологията е твърде напреднала. Добре. Вземам си меча с мен. Време е да изчезвам от този свят. Да си изберем трудност. Оу, това е направено много готино. Ами, ще играя нормална игра. Така, нека бъде Guided Mod. Поне за началото. Алексиос или Касандра. Тъй като винаги сме свикнали да играем с мъжки герои, този път ще си направя женския. Светлина в края на тунела. Нека видим. Охо! Кепалония или... ако правилно го произнесох. Преди доста, доста години. Еха! Това място просто е уникално. А казват, че сега светът е прекрасен. Не мисля. Преди природата е била много по-чиста от сега и вижте. Животните се разхождат свободно. И всичко е уникално. Уау! С голяма радост ще играя тази игра. И най-вече ще се наслаждавам на всичко заобикалящо ме. Тук ли живея аз? Да. Hey, shit face. Get down here. Cyclops got a message for you. Окей, слушам. Леле, откъде скочих? Tell your boss he can stick it. Малака. The Cyclops said you like to act tough. So act tough. Get a little closer and I will. You should know by now. The Cyclops always collects his debts. Мале.
Тази жена е опасна. Така. Last week. This shit happens every week. I can't keep doing this. Ами какво ще правим тогава? Nah. Thanks for the warning. Кое е това? What happened to you? Phoebe. It's nothing, Phoebe. All taken care of. The Cyclops again, huh? Wow. Много странно говорят. Apparently not. Как си го навря в устата? Help yourself. You hungry too, Icarus? Icarus. Do you think Zeus would bless me with an ego like he blessed you, Cassandra? Maybe you could ask. Този акцент да не ви казвам като какъв ми звучи. I'll try to put in a good word for you. Finally. So, what are you doing here? Oh, I almost forgot. Marcos is looking for you. Marcos, кой е Marcos? What does that weasel want now? Don't know. He wants you to meet him at his new house. On his vineyard. What? A vineyard? Malaka. It's on the road. Какво означава Малака? Така. Well. I guess I owe Marcos a little visit. Thank you, Phoebe. Фиби. Айде, плясни една ръчичка. А, монетка. Тези не умряха ли? Имаме избори. Така. Ще ги изгоня. Tell that one-eyed freak if he ever sends you here again, I'm gonna cut out his other eye and feed it to my bird. Чупка! Как се разбягаха? As soon as I'm dressed. Добре, нека се облечем. Hold shift to climb. Уау, що за маймуна съм аз? Добре. Нека се преоблечем. Имаме някакви разни дрешки. Така. Поличка. Що за платя железна? И това е Broken Bow. Имаме различни квестове и мога да си ги траквам. What? Този е на 320 метра. Изглежда толкова далеч. Така да ходя тук и с такива рандом неща е много готино между другото. Само че няма да свикна сигурно много лесно да се катеря с шифта. Уоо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 оoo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 
натискам спейса, просто трябва да държа шифта. Това е малко странно, защото аз съм свикнал с спейса да си скачам. Мога да си викам птицата, за да гледам. Това мисля, че го имаше и в предната Assassin's Creed. Чакай бе, това защо стана толкова много метри? Не трябваше ли да бъде по-наблизо? Уоу, то ми се отключиха доста обаче. Вайнярда, не трябва ли да бъде това тук или... Ахо, тук е, окей. Газ до дупка, момиче! Хелафония, Айландс. 70 метра! Трябва да намеря някакво лище. Здрасти, Маркос, какво става, бро? Какво иска да направи? I can plant what I want. The apes will die here. All of them.
You have to forget what you know about the past, my friend. Together, we will revolutionize winemaking. Believe me, you will look back on this day and... От едно време са си били пияници. Фиби found you in time. I can still hear you. I was worried sick. The Cyclops sent his scum to find you. I think they mean you harm. I wish you would have told me that before they hit me. Yeah. That's beside the point. You bought a vineyard, Marcos? A vineyard? Why not? I like wine, you like wine, everybody likes wine. Buys wine. Why not from me? Само на вино ли са били? Ще му кажа, че ще се провали. Marcos, you'll fuck this up like you fuck up everything else. Back in grapes? You know me better than to think I don't have a plan. Marcos always has a plan. Добре, Marcos. All right. Then do you have the money you owe me? Do I have the money I owe you? Of course, of course. А, well, това no, звучи неубедително. Then get it. Instantly, my friend, instantly. But maybe you should do that. There is a merchant in Sami. I'm not very good at these things, as you know. You want me to collect my own debt? It's just waiting for you in Sami, my friend. Who's the merchant? Duris. You know Duris. He's very nice. Duris? How stupid can you get? Stop giving him money. He always pays me back. After I threaten him. Exactly. Everybody benefits. Duris gets his money. Този е ненормален. Играта е направена доста забавна. You'd better have my money, Marcos. I'd hate to have to sell our vineyard. Of course he will. Oh, after there's another matter I want to discuss with you. After. Добре. But I'm taking a horse. Конче. Too long a walk to go on foot. But think of it as interest, Marcos. Everybody benefits. Of course, my friend. You shall have your pick. Я да видим кое конче ще си избера. Ооо. Готов съм да избирам. Which one will it be? Ето това отясно. On the right. Fine choice. But this particular breed has a few quirks that you might not be aware of. I wouldn't want you to take an unworthy horse. Не ме интересува, вземам си това конче. Are you sure? Because I'm sure, Marcos. Everybody benefits, especially you. You've chosen the great Phobos. He's never Phobos. Let me down. Okay. Phobos. Remember, meet me at the temple in Sami when you have your money from Duris. Efter. Okay. There's plenty of wine left to buy. Как ли произнеси името на тази пък? Phoebus been taken. By who? Thugs of the Cyclops. Who else? Snatched her right off the main road. Tell me where. Трябва да я спася. In the direction of Itimene Beach. The beach? Can she swim? I'll get her. Yes, go. But don't forget about dear Duris, Cassandra. Този пък. Бързо, Кончо! Да спасим Фиби или Фоби или как е там? Уоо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 о
Не можеш! Ясно! Добре, почти стигнахме. Тази ми прилича на мен. Сега ще ги изтрепя спокойно. Добре. Със си мога да краучвам и... Така, когато наближат, мога съсед да ги асасианейтна. Така, красота. Нека взема малко кинти. Я да му подсвирна на този. Ела тука, приятел. Ела тука. Ела. Ела. Ела! Айде смърт за тебе сега.
Добре, няма да те местя. Кръц! Уу, това ми хареса! Така е доста по-лесно да ги убия, понеже не се занимавам да се бия, а направо умират. Айде, жено! Така... вече няма кой да ме занимава. Нека те освободя. Чакай бе, къде тръгна бе маймуно бе? Защо винаги тръгваш да се катериш? Как да сляза? Пусни се бе, жено! О, боже мой! What? Добре. Слязох. Това с този shift е отвратително. Готово, свободна си. Are you all right? Сега ще дойдат още, предполагам. Фиби, just be careful. You're alone now since my parents died. I'm okay. I've got you and you've got me and Marcos. We're your family, right? Така, ясно. You'll have to be stronger than that. Оу. Това са спомени. От баща й. Той я е учил как да се бие. Ух. Оу. Again, up. Yes, father. Spartan rises as soon as they have fallen. Тя е спартанец? Ready your stuff. Wow. A soldier grounds themselves. Hmm? Good. Good. Approach me. That's enough, Nikolaus. The sun's going down. Time to eat, don't you think? Атака. What are we eating tonight? Tonight we are having baby Alexios. Baby Alexios. And what a feast he will be. No, not him. Take me instead. I'm tasty. Yes, yes. You're all sweet as honey. Now, come inside. The lamb's turning black. Here. Lay him in his bed. Yes, pater. Pater. Чакай бе! Това съм аз! You are my greatest pride. Remember that. You will bring this family to glory. Мислех, че е другото момиче. Go. Окей, значи имам брат. Алексиус. А сега се връщаме в реалността. You don't worry enough. We'll be all right if we watch out for each other. Which reminds me, the thug said you should watch your back. What they say? Спокойно. They said the Cyclops put a big bounty on you. Защо? Talos the Stonefist wants you dead. Talos the mercenary? Am I ever not in trouble? Better get him before he gets you. I hear he's really mean. Спокойно бе, ще се оправя. Така като ме гледаш, виж какви бицепси имам. До тук обаче ще приключвам с днешният епизод на играта. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, искате да гледате, възможно най-скоро следващият. Не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!